Сега обаче без никакви реклами се прехвърляме веднага към Народното събрание. Там е репортерът от новините Наталия Габарева. Тя ще разговаря с лидерът на Атака Волен Сидеров. Нека да видим какво ще си кажат те. Мати, към теб. Добро утро. Добро утро, Митко. Тук сме вече с господин Сидеров. Той от доста време така не беше взимал активно участие по медии. Ние му благодарим за готовността, с която застава пред нашата камера. Добро утро първо. Добро утро. След разговора с политолози в студиото, няма как и ние веднага да не се прехвърлим на политическите теми. Говорихте си, доколкото чуха, последно за президентските избори. С една много хубава фраза е гати държавата, щом никой не иска да е президент. И факт, наближава вече датата за президентският вот. Все още с никакви изявени кандидати, които да са изказали апетитите си за този пост. Затова с тази препратка ще тръгнем и с господин Сидеров. Какво мислите по темата? И президентските избори са като странната война. Това е първата световна и втората имало такъв период. Започва войната, обаче примерно една година противниковите страни лежат в окопите и не се бият. Наричат го странната война. Така е сега в България. По нищо не личи, че най-сен ще има избори. Този държавен глава. Никой не претендира за този пост. Непрекъснато представителите на управляващата партия, на най-управляващата ГЕРБ, отричат, че някой от тях ще се кандидатира и в пълно объркване държат хората, а те са длъжни да кажат първи кого издигат, защо го издигат, защо не искат Росен Плевнелиев да повтори този прекрасен евроатлантик, който още един мандат, ако му бяха дали, ще ни вкара във война с Русия. Не разбирам защо го елиминираха така бързо и така под сурдинка. Те чак го накараха човека по лични причини да се отказва. В всеки случай, партия ГЕРБ е тази, която трябва да отговаря на този въпрос най-вече, защото те носят основната отговорност за властта, за управлението. Защо не издигат кандидат? Защо другите партии не издигат също? Претендиращи да са 120 годишни, 500 годишни и проче. Имаме една 500 годишна ДПС, една 120 годишна БСП. Те също не издигат кандидати, не говорят за това. Изобщо все едно няма избори. А кой натисна Плевнелиев да се откаже? Предполагам, че този, който го сложи там и го чукаше по чолото в изборната нощ. Защото някак си той вече не е удобен явно за ГЕРБ. И по този начин, отказвайки се сами, то по лични причини, забележете, всичко това намирисва някаква сделка, ще го пратят на някаква хубава служба някъде, по евроструктурите, в клуба на билдербергите, както Петър Стоянов, предишния президент. Ще изнася лекции за по 200 000 долара едната така, да преживява. Ще разказва как е спал по паркинзите на американската аудитория и още няма да го мислим, нали? Той няма да остане гладен. Въпросът е, че тези смени, защото всъщност това е една радикална смяна. Той човек го издигаха 2011 година като невероятно достойния. Изведнъж се оказва неподходящ. Защо пак ГЕРБ трябва да отговарят? Тук като дойдат премиера, представителите им, парламентарната им група, трябва да кажат защо не залагат пак на Плевнелиев. Той по всички показатели на евроатлантизма е идеален. А Атака ще се включи ли в тази надпревара? Атака винаги участвала в надпреварата. Въпросът е, че в предишни периоди, предишни години, аз не знам вие дали си спомняте, млад човек сте, но 2006 година аз бях на балотаж с Георги Първанов. Както се изразява днешния премиер, бих ги всичките останали. Сини, там, демократи, полудемократи, всякакви обединения. Даже в един момент Надежда Михайлова, по-настоящем Нейнски, призова десните да гласуват за Първанов. Не знам дали го помните това. Само и не за мен, тъй като съм бил националист и неподходящ за Европа. Сега обаче Европа на доста места е доминирана именно от националистически настроени формации. Да, има един подем в Западна Европа на такива формации, но както виждате, прави се веднага съответната манипулация, подобни кандидати, както в Австрия, да не бъдат допуснати. Същото, предполагам, ще се случи и с Марин Лю Пен, която има в момента по рейтинг е номер едно във Франция, но когато дойде време за
изборите, ще се обединят всички на втория тур срещу нея и няма да допуснат, тъй като световната върхушка не иска да има такива президенти, които да имат по-самостоятелно мислене. И какво ще каже, какво ще стане, ако изведнъж Марин Ле Пен вземе властта, там е полупрезидентска република и каже, Франция излиза от Евросъюза, излиза от еврозоната и си затваря границите за мигранти. И ми нарушава им целият сценарий, затова те ще направят всичко възможно да не го допуснат. Но важното е, че такова настроение, такава нагласа има и тази нагласа, тя ще намери своите политически приложения. Не може да остане така. Колкото да се опитват да я заглушават, колкото да се опитват да я изкривяват, ще си намери някакси приложението. Това е тенденцията в Европа. Тази тенденция идва и тук. Тя ще дойде и тук, защото ние се движим малко с закъснение. Тук промивката на мозъците е по-сериозна. Все още ги лъжат хората, че Евросъюзът дава възможност да пътуват свободно. За пореден, за хиляден път повтарям, че тази възможност ни се дава от хартата за правата на човека, която е подписана от всички държави от ООН 1948 година, потвърдена 1975 с Хелзинските споразумения. Тя дава възможност да се пътува свободно, не Европейския съюз. Не ти трябва Европейския съюз, за да спазваш Международната харта за правата на човека. При 10 ноември разпространявахме тази страница от нея нелегално сред хората, като член 13 пишеше, всеки има право да пътува и работи където пожелае. Сега им така смачканите българи ми обясняват, че ако не е Евросъюза, и ще загина. Всъщност Евросъюза, наскоро цитирах и в други случаи имах възможност да цитирам статистика, която ни показва, че за последните две години, 14-15, еврофондовете, които сме усвоили, са общо на стойност 750 милиона евро за две години. Делено на 325 милиона на година. А членският внос, който плащаме в Евросъюза, е близо милиард лева или 500 милиона евро. Плащаме 500 милиона, получаваме 325. Тази статистика тук не е чува в пленарната зала. Тези неща аз ги говорих още 2007 година. Ако видите тук в архива Народното събрание, в тази зала, 27 януари, аз предупреждавах, че Евросъюза не е това, което ни се представя. Казах, не бързайте да гърмите шампанското, да се радвате, не знаете къде влизате. Освен това, тогава, също не знам дали помните, аз много добре го помня, защото съм го коментирал в статии десетки пъти, тогава се провеждаха референдуми в някои европейски държави. Те не искаха членство в Евросъюз. Стана голям скандал за това, че Евросъюза или проекта за Евроконституция изхвърли християнските ценности. Имаше голям спор. Испания и Полша като католически страни бяха силно за, обаче се наложи Жескар Дестен, беше там един модератор. Наложиха се там висшите кръгове ложи и отхвърлиха християнските ценности. И сега Евросъюзът е стъпил на незнайно какви ценности. Не е ясно, но не са християнските. Еми тогава, що се сърдят, че нахлуват всякакви хора от всякакви краища на света? Това е логична последица. И от колониалната политика на европейските държави през вековете и от липсата на здрава опора. В момента Европа не е християнска. Добре, ще се върнем и на бежанците, и на чужбина, и по-конкретно гласуването на българите в чужбина, което е много актуална тема. За последно обаче преди това ви връщам у нас. Казахте, че ще участвате на президентските избори. Убедена съм, че знаете името. Въпросът е, ще ни кажете ли кого мислите да издигнете или ще чакате по подобие на останалите? Аз в момента не стоя пасивно. В момента работя усилено по това да се направи едно обединение на патриотичните сили. Тъй като през последните години видяхме едно разкъсване на вота, видяхме едно безсмислено противопоставяне. Мисля, че е крайно време да започнем да говорим. В момента аз правя тези постъпки, зависи от другите. Да се издигне една обединителна фигура, да се покаже, че този вот патриотичния, който заедно би могъл да вкара тук 45-50 депутата, може да се обедини и вече стратегически да се погледне към парламентарните избори, тъй като в момента президентските избори за всички партии ще бъдат един тест за парламентарните. Това протегната ръка към кого е? Включва ли колегите ви тук от парламента? Да, включва, разбира се, преди всичко към тези, които са били част от Атака и са откъснали по различни причини. Аз предлагам това да се задгърби, да не се
да не се фокусира вниманието върху противоречия или личностни някакви разминавания, да се преодолява това, за да може да стъпим на една идейна основа, в която да кажем ясно, че България трябва да излезе от колониалния модел, трябва да придобие повече суверенитет и малко по орбановски, по унгарски модел да го играе по-самостоятелно. Това е възможно. И в рамките на ЕС и НАТО е възможно. И имаме примери. Въпросът е, че трябва да имаш мъжеството да го направиш. При едно обединение на патриотичния вод, аз мисля, че тогава може да има здравата база. Иначе ще ни цепят на групи, на групички и ще се радват, когато ние се бием помежду си. Чакайте сега да си доуточня. Симеонов, Каракачанов... В момента те са лидерите на Патриотичния фронт и съвсем естествено с тях да говорим. Имаме вече някакъв диалог. Надявам се разума там също да е на предна линия. И смятам, че вече е назряло времето, в което наистина се забравят досегашните неразбирателства или разминавания. Мисля, че времето е дошло, тъй като прекалено вече страната ни е застрашена от глобална несигурност, от мигранти, от тотална криза, а и икономическа, понеже България няма в момента собствена икономика. Тя е една колониална периферия и ние стоим и наблюдаваме как изтичат младите хора. А трябва да дадем заявка, че това може да се промени. Аз мисля, че патриотичният вод е абсолютно логичната база за такова нещо. Разбира се, всяка партия трябва да е патриотична по принцип, но национализма, патриотизма в България се появи и в лицето на Атака като реакция на това, че ни намачкаха, че ни превърнаха в не държава, в територия. Ако нещата се нормализират, то тогава, дето се вика, няма да има нужда на партия да се нарича патриотична или националистическа. Но до това трябва да се извърви път. И аз предлагам това да стане тук на колегите, които са тук, и също и на партии, които не са в парламента. А говорили ли сте си вече с тях, какво ви казват? Да, имаме диалог. Примерно с господин Каракачанов имаме нормален и доста добър диалог. С господин Симеонов също смятам, че няма пречки да имаме диалог. Въобще аз лично съм убеден, че не трябва да се обръща внимание на предишни обиди, нападения, които са, както казвам, те радват враговете на България. Това е излишно и хората смятам, че го очакват, имат нужда от такъв вид разумно и мъдро поведение. Трябва да го покажем, ако сме на висота, ще го направим. След като сега АБВ вече се упъна, поне частично, на управлението, смятате ли, че отново ще има опити да се разчита на Атака за стабилност? Тази стабилност в момента на това управление, тя е доста измамна стабилност, защото аз разбирам да има икономически растеж на доходите, да се развива икономика, да има работни места и това да бъде стабилност, която да поддържаме. В момента имаме стабилност на мизерията, стабилност на колониализма. В същото време обаче реалността показва, че при едни избори може би ще се произведе подобна картина като сегашната. Тоест нито управляващи, нито техните коалиционни партньори имат голяма полза от избори или голяма някакъв мотив. За да се отиде на избори с истински добър ефект за България, то тогава трябва да има оформено някакво пространство, което да дава тон, идея на основа и да каже: България трябва да се направят ето тези неща, 1, 2, 3, 4, 5, 10 задължително. Айде да тръгнем да ги работим, без някой да претендира кой ще я вожда, кой е с кълъчката отпред. Това тръгнем да го правим и който се съгласи, добре дошъл. Тези няколко неща трябва да се очертаят. Това, което се нарича национален интерес. Доколко той е останал изобщо при нашата липса на суверенитет. Може ли да се възстанови нещо от него? Можем ли като една Унгария да играе малко по-самостоятелна политика и не да отказваме или да се съгласяваме просто защото някой посланик ни го е казал? Ето това е
това са теми, които може да са застанат и то не само партии, които се наричат националистически или патриотични, а и всеки нормално разсъждаваш българин. Въпреки че резултатите от атака на избори рядко съвпадат с социологически проучвания, сега отново прогнозите са, че малките партии с по-малкото представителство от парламента при нов евентуален вот ще отпаднат. Да, има такива прогнози. То, аз сега в момента няма да седна да ги опровергавам или да споря с социолозите. Просто ще кажа, че дори и тези прогнози са с аргумент, мотив да вървим към някакво обединение. И ясно е, че иначе ще се опитва всяка партия да мине летвата с някакви мускулни напрежения, но това ли е идеята, това ли е целта? Да има групички по 10, 12, 15 човека, които лесно могат да бъдат манипулирани, разбивани. Говорим за нещо по-сериозно, нещо по-истинско и мисля, че там трябва да бъде насочен погледът. С сегашните си призиви за обединение вече така доста по-различно звучите в сравнение с преди няколко месеца. На какво се дължи тази промяна? И имат ли общо съдебните проблеми с цялата ситуация? Не, преко нямат отношение тези дела съдебни, които наблюдавахте. А защо сте така променен от към отношение? Не, мисля, че съм променен. Аз просто мисля реалистично. А все пак имах един период на, така да се каже, домашен отпуск по бащинство. И това ми даде възможност да малко да се отдаля. Знаете, когато сте вътре тук в кипежа, погледът е по-друг. И да направя един по-изчистен, по-трезв анализ на нещата. И логично стигам до тези изводи. Просто такава е логиката. Ако някой ми каже някаква по-добра логика, да заповяда, съм готов да, на диалог, на дискусия. Но как ще докажеш, че разцепването е по-добро от обременето? Няма как. Естествено, всеки си има своето честолюбие, своето там виждане за собствена физиономия, но сега пък е момента да се докаже, че непрекъснато се твърди как ние не за себе си, а за делото Байо, действаме. Али сега е момента да се каже, че да се докаже, че са тук всички тия години, които сме в политиката, не са били за наша лична изява и суета, ами за нещо по-големичко, по-едро, по-хубаво. Това е момента и съвсем логично стигам до тези изводи. Не мисля, че това е промяна, може би е някаква, наречете го някакво помадряване, но той е типично за всеки човек. Аз виждам всеки един политик, който тук вече 11 години съм в тази сграда, виждам как това се отнася и за други. Аз сметка, ако не почерпиш от опита през годините някакъв разум и някакви изводи да направиш, значи ти си доста ограничен човек тогава. Буквално вчера господин Чуколов получи 2 години пробация. При вас все още продължават дела. От сегашната по-мъдра гледна точка, как гледате на това? Като на един възможен ход, който трябваше да се осъществи, за да, когато си изправен срещу държавната машина, ти нямаш много избор. Само това мога да кажа. Иначе ще дойде времето, което мога да разказвам в часове, да се казва. Но мисля, че интересът ще изчезне тогава, защото по нас винаги интересът е по време на нездравия интерес, по време на нещо, което се случва. Те даже не обясних какво се случва, както трябва мерите. Затова ще му дойде времето да ви кажа какво представлява всъщност правосъдната система, как може срещу теб да се изправи цялата машина и ти тогава какви възможности имаш. Имаш ли изобщо възможности, който и да си. Така че това, което се случи с тези споразумения и пробации, е в момента възможното за нас, за да сме в политиката, да правим това, което правим, тъй като и тези дела, и тези случки, събития, епизоди, които бяха представени по медиите, всъщност пак са свързани с политиката. Те пак са част от нашата дейност. Това не е така, някой си правил нещо си, наречено хулиганство. Това е част от нашата дейност, тъй като аз и колегите ми сме хора, така, доста
непримирими към разни явления отрицателни, то и си навличаме тия последствия. Всичко е както... Всичко е както си е... както си е наредено. Естествено, ако бях друг човек, това нямаше да се случва. Ако бях пък друг човек, нямаше да има атака. Нямаше да има тази политика, този пример, който дадохме, този тон. Финал на разговора така. Започва вече заседанието. Предполагам, трябва да отидете и в зала. Благодарим за отделеното време на господин Сидоров. Желаем му успех. Това е от тук за сега, колеги. Към вас в студиото обратно. Добре, благодарим на Наталия Габарева за интервюто с Волен Сидоров, който доста успокоен и мъдро говорещ разказа, че е готов да загърби проблемите и да направи разговор, който вече е започнал с другите патриотични партии за издигане на обща президентска кандидатура. Дали това ще се случи, разбира се, предстои да видим. Ако наистина Волен Сидоров е загърбил всичко, което се е случило през неговата политическа кариера, каним го отново да дойде тук в студиото и да си поговорим за политиката от първо лице. Сега, разбира се, времето на всяка сутрин поизтече. Време е за новини. Яна Мойсеева, какво се случва до този момент? Ще разберем след секунди. Иначе, утре, часовниците 6.55, започваме с нов анализ на денят, който предстои. Така че бъдете с нас. Спасителни екипи издирват водолаз в подводна пещера край село Кипилово. Подробности за тази и още новини, свързани с бедствията от последното денонощие покрай обилните валежи, след малко в новините. Така че, моля да се справите.